Male. Male. Наистина ли е трудно? Само малко. Откъде да знам, да съм играл? Не, само не ме бутите, ако му пичете. Абе, мой мотор най-бавен е. Леле, аз къде скочих, бе? Мале! Разкарай се, бе, вас. Е, Златко! Панче, бъ! Бейте, нашите малки. Оф, аз бъгнах. Панахме, бе. What the? Това не е трудно. Обаче много се бутаме. Трябва да правим, бе. Трябва да се качим отгоре ли, бе? О, да. Респаун. Да, респаун. Мале, това... Мале, къде ни върна? Я се качвам по стълбите, бе, момче. Как по стълбите? Ох, то верно има стълби, бе. Смодоро, оно е блокирано, бе. Я се качих, бе. Да, бе, да. Да. Верно ли, бе? Некой, качи ли се горе? Не. Не съм сигурен дали изобщо е възможно да се качи. Офа се качи вече. А, възможно е. Качих. Некой се качи. Леле! Мало! Качих. Човек, аз се заклещих един час. Тука сега не знам какво трябва да се прави. Оооо! Тука сега ако живея, добре, живях. Какво е трудното? Аз го прескочих този път. О, приземих се! О, да! Това се приземявам на чекпоинто директно. Е, да, той... Аз директно на чекпоинто вас се приземих. Е, аз 1000 години се мъча да го оцеля този чекпоинт. Този път го взех! Бич! Абе, това тук е много трудно, бе. Това е та рампа, бе, човек. Ще трябва да правим. Добре, какво става, бе? Абе, те как минаха, бе? Правиш, бе, палмо път. О, ой! Как? Как се минал това? Аз го взех! Ха-ха! Аз го взе, бе, човек! Ха-ха! Да, бе, да! Rest in peace! Нубърс! Как го взе? Нубърс, читър, скитър, трето място е мое! Ама как го взема? Как го вземахте, бе? Хи-хи-хи! А не, как? Чекай малко, бе, как? О, фак, как? О, аз къде скочим чак на другата сграда, бе? Тука сега ще има да се убиваме доста. Да, тук няма никакъв сил. Значи видиш как ще го направим. Еее, човек, това как да го направя? Аааа! Това сега се вида взор. Това сега не знам как да... What the fuck? Опа, аз мах. Иляна, знаеш как се взима? Как? Като се засилиш от стената и дареш назад на човек. И оно ще си го вземе чекпоинт. Леле, мамо, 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 мамо. Де? На това стена? Тука са, тука са, сграда, самата сграда. Нали като кацнеш на една... Човек, аз паднем долу и умрем. Да, като кацнеш на сграда и... Кацнеш на едната сграда, на първата и се засилиш към стената, държиш на задния, но се удари и падне. ПАРАМ! ФАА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 А Значи, аз му викам между, виждаш ли това дърво? Вика да, викам ти между това и ремаркиране там какво е. Ти ми, ти си караш по пъта просто. Абе, датив! Гекъм те, бе. Васе влиза по караваните. Дай, ба. Той пъде, но... 700 човека го гледат и пред 700 човека си излага. Е, бат! Е, така го направих, само че имах много по-голяма засилка от твоите. Но ти смешни глас. Ама гледай сега всички дойдеха тука въшки! Ай така, да. Зеко, айде да ти шибам живота тъп! От втори път го направи, нали? От втория. Еми. Ми, а да ти не обясняваш, за да ти струши главата, не искаш и чай сега, правя го. Вас тук да се засели от далеч. Не, по принцип, ако не бех ти... Ако не... А така. Тихо, ако не бех ти казал, нямаше даже и да завършиш. То сега имаш някакъв шанс. А ти защо това не си минал още? Ме ти си аутист. Ние те питаме със Злати. Тук не скачай, тук не скачай, не скачай, не скачай. Защо да не скачам? Първо черво се разскока. Защо да не скачам? Сате тук много дълъг скок е, чуш? Не скачи през това, не скачи. Няма смисъл ти казах. Добре.
Абе, де бой палмата, дева! Аз знаеш как го направих? Как е в кода? Ти знаеш какво правиш, бе, човек? Къде е в кода? Троши ги тия, бе. Това не може да се троши, дай назад. Човек ще ти каже как, давай назад. Назад ти казвам. Абе, я тихо! Ето така, по същия начин, само че... НЕЕ! Аз е така го направих. Не, Месо, правиш по-късни се най-добре се засили на скок, че ти го направиш. Има хора, които ме настигат. Мотор е по-бърз от моя по принцип. Ама гледай бе, тъпото нещо отскача! Той сме вас, засили се на скокчето, бе смешник. Да му пакам. Бута се, от това и продължава да се бута като някой аутист точно. Аз ти си аутист, бе. Аз сега там ти как не си направил до сега всичко, като твой мотор е по-бърз от моя. Глеба, по-бърз от моя. Майка му настигнаха, бе. Заръжи тази сграда, бе, от миния. Дай надесно и по пъта карай. Първи път искаш тога. Човек, аз това го минах от първия път. Със скока. Какво ти разправям? Казах ти мини от десно. Мини от десно на сградата. Препотих се. От десно, бе, човек, от десно. Дай сега, какво? Ето ти десно. И сега давай газ. Ето го, от фонтана, бе, човек, бе. А, така, добре, и пак ти бързо. Аз след това го направя. Колко вилера сме, бе? Какво? Колко вилера сме? Опа. Ти си на пета позиция, смятай. Да, знам колко вилера сме. Давай газ. А, 740, what the fuck? Е, това е. Това не се случва вече от 3 години си му. Чекай, аз тривам от една година, какви 3 години? Точно да, от една година. И толкова най-ново си събирал, нали? 800 най-ново. 800 най-ново. Е, днеска ще ги минеш. Не, няма. Тук не е нужно да скачаш, мини просто. Има вратичка. А, така, давай. Така че, хора, ако искате да видите аз как направих състезанието, както казах вече, може да го направите в стария канал. Може би утре ще... Не! Точно пред чекпоинт. Фак! Аз ти си идиот сега. Как да го взема това, бе? Не скача през това скокче, бе, човек. А през кое, бе? През кое да скоча? Не, бе, може и да скочи, ама... Аз знаеш как го направих? Скочих през скокчето, само че не давам... не дарох на Санна, а се ударих в парапета и така го направих. Ето така го направих, точно. Аз съм задно. Аз па се ударих у градата и го наплих. Аз така като Васил го направих, само че направих по-голема за сил. Абе! Ужас! Браво, бе, Васе, бе! Един час, човек! Трагедия! Трагедия с мотор! Трагедия! Трябва ще дойда да ти стръптам главата! Дай му, Джонко! Дай ми харе! Безто и... По-бърз от бати. Гей, колко е бърли, бе, човек! Той с 300 кара направо! По-бърз от бати. Гей, къс! Ама Васе, аз му викам, че вземем... Гле, какво направи, гле, какво направи? На Васе му викам, че вземем един кой си мотор и он нищо не казва. Значи, той е по-бърз негови, ама нищо не казва. Той ни е смешник, ама виж го коя позиция. Тихо, тихо. На тебе ти бърза! А, баш. Ти сега тръгваш към летището и там трябва да направиш само един скок и си готов. Този скок е лесен, Вас. От първи път го правя. Просто направи малко глайдинг. Просто, не. Просто да го направя от първия път, не го ли направя от първия път, после ще трябва да си прави по-голяма засилка. Аз не го направя от първия път. Ето, готов. Спокойно, бе! Всичко е под контрол! Ти си трябва назад, бе, идиот, такъв. Злази, ти е със същия мотор ли беше? Айде ви харе! Дай! Йон, няма да оцеля, гле. Реши е просто. Ау. Само по-тихо не викай. Ооо, дай Джонко! Така, знаеш какво ще го направиш? Казах ти, трябва голяма засилка. Гледа, за един час ще се мъчи на това. Къде се засилваш, бе? Той не знае картата, бама пито. Гледи. Давай назад да се... Не, постоянно, бе, това кой го прави постоянно назад? Аз! Еми, твой мотор е по-бърз, аз мога, аз кога така скочих? Никога. Аз направих гати и огромната засилка и пак така не скочих. Тъпото пати, аз друг път ще избера този мотор. Хако чоу! Ако бях избрал, ще съм на първа позиция, сигурно има шанс. Тук Васе, сега че имаш едно колко, че не скачай.
няма смисъл да скачеш през това скоро. А ти може да не го оцелиш, аз не го оцелих. Аз смисъл, аз го оцелих да няма, ти може. Не скачи, бе! Йо. Айде, Михаре! Finish them, bitches!